Хора, аз се казвам Иво и сега ще направим една поредица на Майнкрафт, може би. Следващия клип ще е на Shadow Fight, защото вие така поискахте. Сега, както виждате, аз имам много мапове, много... Да, но сега ще направим един нов сервер. Generate Random. The server difficulty normal. Seed няма да пипаме. Runtime Infinity. Така. Ресурс пак да махнем. Защото аз имам един вече, но не ми харесва. Искам си обикновения. Така. Опа, защо излезнах? Така. Infinity Resource Packs. Така. Play. Започваме, хора. Да не се падне някакъв хубав билд. Както виждате, малко почва да лагва. Хайде. Ако искате, може да направим поредица на Майнкрафт и ще се развиваме с доста хора. Ние вече имаме един сервер с един мой приятел, но не съм снимал. Така, започваме. Почваме да чупим дърво и защо се прецаках. Така обаче, къде съм правим къща? Аз съм да си измислим. Мисля, че ще направим една много голяма къща тук. Само че първо ще посъберем дърво. Така, аз ще изрежа клипа и ще ви кажа когато... И ще започна когато трябва. Хора, намерихме абонати, хора, които не са абонирани. Намерихме много хубава земя. Оп, там видях кол. Имаме вода. Имаме много място за копаене. Има къде да... Оттам виждаме, може би, пещера. Има къде с построим къщата, направо перфектно място. Така объркахме. Опа. Така стане още малко. Така едно. И сега да сложим този крафтинг тук. Да вземем кирка. Така. Да посъберем само 3 камъки тогава. Защото е много важно да се чупи с тази кирка. Така, една каменна кирка. Оп. Каменния кирчок. Виждате колко по-бързо е купането. В сравнение с дървената кирка. Оп, още не съм светнал, извинете.
Не намираме нищо. Добре, спираме за тук. Може би ще искам да се заселим в пещерата, вместо да строим къща. Да, хора, ще сме пещерняци за тази нощ. Затова искам да разширим нашата къща. И ще можем да скочим. Извинете, но не съм малко болен. Време е вече да се разширяме. Мисля, че това ще има време на къща. Не знам дали ще ви харесва. Пишете в коментарите дали ви харесва да се заселвам в пещерата. Само да погледна. Така, искаме да е равномерно. От това се боях. А спокойно всичко е тип-топ. Забравих, че стават по 4. Скоро ще ми се щупи камерната клетка, но не имаме за още много. За още много. Можем да сложим и тук, защо не? Или всъщност... ще си направим пещерата на водача на... Ние сме водача на сабскрайбърите. Сега строим нашата пещера. Тя ще бъде най-голямата. Сега ще я построя, а вие ще ме изчакате. Да, така сабскрайбъри, както виждате тук, набавихме голямо количество торчове. Така няма да затворя, за да може да прилича на пещера. И добре, хай ще построим построим врати. Не знам защо не може да го кажа. Значи ще попълня за бутона тук. Въобще се изпусна. Мисля така да слушам първият епизод. Не знам как мислите вие. Много ми хареса как се получи. Обаче да, трябва. Само ще довършим тук покрива и ще свършваме с епизода.
Да, ако се чудите, имам голям брат. Той е на 16 години. И не се разбираме особено много. И ако искате клип с него, може би няма да има, защото той не е по Майнкрафт или нещо. Той не е по игрите на телефона, макар че има по-ход телефон от мен. И ако реши, той може да снима. Ето, свърши ни и кирката. Щупи ни се. И добре, хора, мисля това да е от нашият епизод. От първият епизод на Майнкрафт. Добре се развихме. Само че отвънка е малко зарозано. Добре, хора, до виждане!